протести. Помощник-фармацевтите имат готовност за активни действия и недоволство. След сформиране на 51-то Народно събрание казват, че ако няма воля за решение на проблемите им, ще реагират. По какъв начин? Всъщност за какво настояват? Настояват за законодателни промени, които да им позволят да отпускат медикаменти и по лекарско предписание. Още за техните искания сега от Благой Бекриев. Добро утро. Добро утро. 4000 са помощник фармацевтите в цялата страна, като 460 от тях работят в Пловдив. Настояват за диалог с институциите, който да доведе до признаване на квалификацията им и правото да работят. Ага, т.е. ти ако си помощник фармацевт, не можеш да даваш на хората лекарства с рецепта, а може да им даваш само лекарства без рецепта. Добро утро, казвам на Лиляна Петрова, която е председател на Българската асоциация на помощник фармацевтите. Оказа се, че не можете да отпускате всички лекарства, а в болничните заведения помощник фармацевтите нямат право да приготвят медикаментите. Така е. От промяната в закона за лекарствените средства в хуманната медицина от 2013 година. А то е така от 2013 година. Се получиха едни рестрикции към нашите правомощия. Въпреки, че сме с дипломи за висше образование, въпреки учебната програма, въпреки много аргументи, това, което ние в момента можем да правим в градска аптека открита, е да отпускаме OTC продукти, които можем само под контрол на магистър-фармацевт. За лекарства, които са по лекарско предписание... А, значи те са бакалаври. Сани изобщо не може да става и дума. Същия този закон обаче дава нашето право да отпускаме очи си в другерия самостоятелно. Това е едно първо противоречие, което за мен лично и за колегите е необяснимо. Основният проблем обаче, за който ние искаме да бъде разрешен от Народното събрание, от депутатите, от институциите, които имат отношение... Ето, фармацевтите са много добър пример за това как се постигат цели посредством законодателната власт в държавата. Ако някога сте се чудили как да промените нещо, събирате се с вашата гилдия, правите един протест. По принцип може и без протест, нали? Можете просто да се свържете с някой народен представител и да му кажете за какво става въпрос. И когато, нали, това нещо не се случи, тогава вече може да протестирате. Да се узакони нашите правомощия за отпускане на лекарствени средства по лекарско предписание под контрол на магистър-фармацевт. Това реално е големия проблем, защото ние го правим в аптеките, правим го в събота, правим го в неделя, но в закона не е регламентирано. Правите го и когато знаете, че ще дойде проверка, трябва да напуснете аптеката. Това ли е тайната, всеобщата тайна? Това е унизителен момент, срещу който ние също протестираме. Понеже не е разрешено в закона, не е регламентирано работата ни с лекарства по рецепта, когато дойде проверка, деликатно сме избутвани към складовете или ни подканва да отидем за кафе, докато трае проверката. След това по телефона ни се съобщава, че проверката е минала успешно. И вече мога да не пиете кафе, да се върнете. Това е абсурдно, съгласен съм. Звучи абсурдно. Не трябва да е така. И ние отново заставаме зад гишетата по график. Този проблем засяга също и аптеките по селата. Много аптеки работят с лицензоносител магистър-фармацевт, но истината е знаят всички как там работят помощник-фармацевти, как изпълняват това, за което нямаме право, и реално населението се обслужва и от магистър, и от помощник-фармацевти, които обаче по закон нямат право да го правят. Което е глупав парадокс и очевидно, когато има такъв глупав парадокс, не е наред. Звучи логично. Ето виж, това е много добре артикулирана, много добре изказана теза, важна теза, защото реално нещата и в момента работят така, защото е рационално да работят така, но това е в нарушение на закона. Когато закона не съответства на реалността, е много по-разумно обикновено да се промени закона, отколкото да се промени реалността. Сега, най-вероятно има някаква аргументация защо закона е направен такъв през 2013 година, обаче ако в крайна сметка помощник фармацевтите не убиват хора, няма проблем. Поне на моя маймунски мозък го разбира така. А реално имат професионалния капацитет. Така е в Европа и реално с нашия закон в България изостава драматично от европейските практики. Това недоразумение, което е в закона от 2013 година, поискали ли сте да бъде изчистено? Водили ли сте разговори с депутати, с министри на здравеопазването?
По този въпрос много дълго мога да говоря. Не само, че сме го поставили. Имали сме дискусии, почти няма парламентарна група, с която да не сме го обсъждали. Ето виждате ли, те не излизат на протест като първо действие. Те са го дискутирали, обсъждали са го, никой не го е взел предвид, никой не го е адресирал. Сега ще протестират, ако 51-то Народно събрание не промени закона. Просто трябва да се направи да могат да дадат лекарства, но отговорността да се носи от надзираващия магистър-фармацевт. Ферев и следователно магистър-фармацевта трябва да взима повече пари, защото носи отговорността Ферев. И знаете ли къде за нас е неразбирането ли? Ние не можем да се го обясним. Как е възможно да ни се каже, че аргументите са ни железни и в същото време да започне да се отлага решаването на този въпрос? Не мога да разбера дали време... Това просто не е приоритет. ...не стигна в последния парламент или политическа воля или нещо друго. Сега сте в стачна готовност. В момента дори обявихте и символичен протест. От кога е той? В началото на юни обявихме предупредителни протестни действия с тези знаменца, които колегите си сложиха на работните места, съзнанието на магистър-фармацевти, съзнанието на работодатели и на собствени... За достоен и законен труд на помощник-фармацевтите в България. На аптеки. Очаквахме в следващите два месеца да има някакво разрешение, защото ние бяхме в много напреднали разговори с депутатите. Нищо не се получи. Сега обявяваме едни протестни действия, които ще се изразят отново в знаменцата и отново апел към всичките депутати, които ще заемат креслата в следващото Народно събрание. Очакваме в следващите няколко месеца да започне една сериозна работа. И... Знаете ли какво си мисля? Мисля си, че в България всъщност 240 народни представители не са достатъчни. Защото като цяло всеки един народен представител би трябвало да си хареса каузи, които са важни за него. И да се бори законодателството да се промени по такъв начин, че да започне да отразява тези каузи, които са важни за него. Но ако народните представители не успяват да придвижат такива въпроси, значи има някакъв проблем. Възможно ли е депутатите да са твърде малко, за да може някой от тях да приобщи подобна кауза? Не знам. То не е само Ицо Хазарта. Ицо Хазарта просто комуникира ефективно, защото има присъствие в социалките и е познат на хората. Но на практика всеки народен представител се бори за някакви свои каузи. Всяка парламентарна група се бори за някакви каузи. Това е нормално, така работят нещата. Работата по закона за лекарствата. И ако не ви чуят, ако не ни чуят, 15-минутни излизания и след това други призиви към колегите, доста по-драстични. Но... Не, виж, то сигурно може да се направи и с 200, с 240. Да, определено, аз говоря някакви такива, нахвърлям някакви глупости. Това, примерно, ако са 300 от 240, това е 25% автоматично скъпяване на разходите покрай Народното събрание. Но пък според мен не бива да стават и по-малко, защото има много, много диалози за това да бъдат по-малко, но очевидно дори 240 човека им е трудно да се справят с всички проблеми на държавата. Може би трябва да се търси някаква по-висока ефикасност, ама аз наистина не смятам, че народните представители съд и си клатат краката. Не го правим, защото знаем това как ще се отрази за болната. Добре, защото имаме само 254 града. Йеп! Чай сега, дай да направим една много-много бърза сметка. Така, в камерата на представителите в щатите мисля, че са 435 конгресмени. 435 USA. Населението на САЩ е 333,33 милиона души. 333,300 хиляди делено на 435 прави един представител на 766 хиляди души. Ако включим и Сената, стават 535 души, 622 хиляди. В България определено е много по-добре. Населението на България 6 милиона 465 хиляди души, делено на 240, прави, да, един народен представител на 27 хиляди души. Но не съм съгласен, че това е правилно, защото това е само федералното правителство в щатите. Всеки един от щатите индивидуално си има своя собствена законодателна власт, където всъщност всичките тези по-дребни такива въпроси се адресират. Дай да видим, например, някоя по-малка държава. Хайде да видим Австрия. Населението на Австрия е 9 милиона души точно. Австрия парламент. Я да видим сега как работи австрийския парламент. Те имат горна камера, която е 61. Има долна камера, която е 183.
Федерален съвет и национален съвет. Добре, значи в Австрия също е по-така. Да видим Сърбия. National Assembly, Сърбия, Народно събрание на Сърбия. Така, unilaterally, assembly composed, 4-year terms, secret ballot, election president, speaker. Окей, добре, значи сърбите са 250 души, а населението им е 6,6 милиона. Тоест колкото нашето. Тоест в Сърбия е съпоставимо. Я да видим в Румъния. Румънците са 19 милиона. Така. И парламентът им е... Ето, румънците имат две камери. Горна камера, която е 136, и долна камера, която е 330. Тоест, я да видим сега. 19 милиона делено на 330. 57 000 души на един народен представител. Ако включим и горната камера, става 466,6. Получаваме 40 000. Пак... Много повече хора се представляват от един. Значи проблемът определено не е в бройката. Определено не ни трябват повече народни представители. Има как държава да работи и с по-малък брой народни представители. Я да видим Гърция. Гърция е интересен пример. Гърция е 9 милиона също. 10 милиона и половина всъщност. И Грик парламент. Еднокамерен 300. Което отново е много повече, отколкото при нас. Fair enough. Ами да, просто нашата законодателна власт трябва да си свърши работата и да чуе хората. Как ще се отрази на системата, просто ще рухне и аптеките няма да могат да работят. Добре, благодаря ви. Това е за сега, както чухте, проблема пред помощник фармацевтите стои, той не е решен. Те искат да работят наравно, както и с магистър фармацевтите, да могат да отпускат лекарства, предписани по рецепта от лекарите. Благодарим на Благой Бекриев. Реклама сега. Ще се видим след новините в 9. Ами да, просто народните представители трябва да представляват народа. Много е просто. Много е просто. Много, много бих искал да видя проследяване на тази история.